Днес искам да ви покажа как се приготвям моите триъгълни банички от готови кори. Много са лесни за приготвяне, много вкусни стават. Има много варианти за приготвяне на банички. Знаете, от готови кори и баница може да се приготви. Просто зависи от времето, с което разполагате. За целта започвам директно с рецептата. Ще се разбием 4 яйца. После, както винаги, ще ви напиша точната рецепта под видеото. Разбиваме си 4 яйца. Аз слагам 50 мл газирана вода. И кисело млеко, но в киселото млеко, сега ще ви покажа, слагам една кафяна лъжичка сода и се разбъркваме ето по този начин. Млекото ми е 250 мл. Така. И го слагаме при яйцата. Вие може да ползвате млеко каквото искате. Това е с висока масленост. Разливаме. След това се слагаме сиренето. Сиренето ми е 350 грама. Ето така. И сега ще пристъпим към навиване на баничките. Това са ми корите. Значи, ще ви покажа начина за навиване. Моите са италиански и са малко по... Както виждате, са малко по-теснички от нашите българските кори. Затова начина ще ви го покажа и вие съответно с размера на вашите кори ще ги навиете по същия начин. Какво правим? Сега ще ви покажа. Ще нареждам баничките в тавата. Тъй като има хартия, може директно да ги наслагате върху хартията или както правя аз, може да си намажете хартията с малко масло. И след това вземате си по два пласта кори. Така. Намазвате ги с масло. Този начин. Слагате се от сместа. Слага се така по средата. И какво правим? Навиваме ето така. След това пригъваме по този начин. Мажем с масло. И пригъваме баничките ето по този начин на триъгълник. Така. Отново мажем с масло. Слагаме се малко от плънката. Ето тук. И пригъваме баничката още веднъж. Ето така.
Този край може да го сложите отгоре или просто правите, ето така го слагате отдолу. И това е баничката. Чудна. И слагаме в тавата. И продължаваме по същия начин. Две кори. Мажем с масло. Маслото придава аромат на баничките. След това слагаме се отново в смесва. Така се настила. Пригъваме от единия край и от другия край. След това пригъваме наполовина, мажем с масло и пригъвате баничката на триъгълник по този начин. Слагате малко от сместа тук по средата. Пригъвате още веднъж. Ето така. И както ви казах, този край го слагаме отдолу. Да режем в тавата. Ето ги нашите банички са готови. Вижте какви са хубави. Сега ще ги намажем отгоре с един жълтък и една лъжичка прясно млеко. Развиваме ги по този начин. И си ги намазваме отгоре. От моя пакет кори излезнаха 8 банички. Тук, както виждате, са само 6. Станалите 2 в една отделна тавичка ще ги изпека. По този начин. И по желание могат да се поръсат с малко сосан. Фурната съм я включила предварително на 180 градуса. И ще ви пиша колко минутки съм ги изпекла. Обикновено около 25 минутки, но ще ви кажа за колко време. И заминават във фурната. Ето ги нашите банички са готови. Вижте колко са хубави. Още са съвсем горещи. След малко ще ви ги покажа. Прекрасни са. На вид и ухаят толкова вкусно. Ето ги нашите банички. Перфектни са. Много са красиви, много са вкусни, много са мекички. Просто трябва да ги опитате. Хрупкави, прекрасни са. Триъгълни банички с масло и сирене. Прекрасни са. Уверявам ви, че са много вкусни. Искам да ви разчупя една. Да ви покажа. Вижте как добре са изпекани и отдолу. Вижте. Просто с богата плънка, добре изпекани. Прекрасно се.